толкова време не съм снимала видео, че забравих как се започва. Здравейте отново! Ето ме повече от година по-късно от последното видео, което качих. Да. Ако бях българ, който качваше по-често, може би би трябвало да обясня защо обстановката зад мен е различна, какво се случва с живота ми последната една година, но истината е, че се случиха толкова много неща, че YouTube, за съжаление, остана на доста по-заден план, отколкото би ми се искало. Това естествено не означава, че съм се отказала, даже напротив, затова съм тук. И една от целите ми през 2024 година ще бъде именно да качвам, да се опитам да качвам по едно видео на месец. Започваме с месец януари. Видеото за този месец може би било по-подходящо за зимата, за края на годината, може би за декември, но както казах, миналата година се случиха много неща. I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Книгите и филмите, които ме съпътстваха като верни приятели през годината, ми помогнаха да науча някои много важни уроци за себе си и реших, че мога да ги споделя с вас, защото всеки преминава през нещо, всеки води вътрешна битка и пътят за мен да спечеля тези битки винаги е бил изкуството. Киното е изкуство, което допреди 2 години не разбирах. Оценявала съм го винаги, но никога не съм влагала в него тази дълбочина, която започнах да влагам след като започнах да уча неща, свързани с кино. Планирала съм няколко видеа, свързани с кино и филми за тази година, но ще ги видим в последствие. Ще открием годината с видео, в което ще ви кажа кои са били любимите ми книги, сериали и филми през изминалата 2023 година. Първата книга, която всъщност си купих на рождения си ден, е Да убиеш при смехулник. Да убиеш при смехулник ми остави много силно впечатление. Ще се фокусирам върху впечатленията, които тя остави за мен и няма да ви разказвам за сюжета. Първо, защото я четох преди половин година и вече ми се губят имена и по-големи подробности, но това е една от първите книги за времето си, които обсъжда проблеми, свързани с расизма. И факта, че е разказана от едно невръстно дете, което все още няма разбиранията и предразсъдъците на възрастните, прави книгата много пленително четиво, което те хваща и не те пуска до последната страница, карайки те да осмислиш всички идеи, които имаш за света. Авторката представя света по много живописен начин, с много подробности и е много лесно да станете част от него и да го погледнете през очите на протагонистката. В заключение ще кажа за класиката, която прочетох през тази година, че Да убиеш при смехулник е заслужила мястото си до други творби, които съм чела в предишни години, до много такива, които ми остава да прочита. Ако имате възможност да се докоснете до нея, направете го. Бих ви препоръчала, ако можете да я прочетете на английски, да го направите на английски, понеже начинът на изказване, на изразяване на героите е по-неподправен и може да се хванат тези жаргони, които са били типични за времето и да направят преживяването още по-пълно. Следващата книга в списъка ми е книгата, която може би най-много ми повлия тази година. Тя се казва Everything You're Looking For Is in the Library. Не съм напълно убедена дали книгата в оригинален език е написана на английски, но аз я получих като подарък на английски. И това е едно толкова уютно, красиво, есенно четиво, до което съм толкова щастлива, че успях да се докосна, въпреки че беше една случайна находка в книжарница. Книгата е сбор от различни разкази, като във всеки разказ имаме различен протагонист. Всеки от тези протагонисти има някакъв проблем и по една или друга причина винаги се оказват в общинската библиотека, където работи една много интересна жена, главната библиотекарка. Книгата разказва как библиотекарката, след като да кажем, че се досеща какви са проблемите на хората по
отделни неща, които те изпоменават, защото никой не се отваря напълно пред нея да й каже какво се случва, но жената има много силно усещане към хората, с които работи и им препоръчва, освен книгата, която те са дошли да вземат, и някаква книга, която на пръв поглед изглежда съвсем странна, понякога са детски истории, понякога са енциклопедии, книга, която героят хваща и казва защо ми я даваш. Интересно е как понякога най-странните четива всъщност ни отговарят на въпросите, които са горели в ума ни до момента. Everything you're looking for is in the library определено е книга, която оставя отпечатък и е книга, от която всеки може да извади нещо за себе си, именно защото проблемите, с които се сблъскват хората, колкото са конкретни, толкова са и общи и малко или много всеки от нас се е виждал в една от тези ситуации, но да можеш да погледнеш към тях с перспектива и през очите на друг човек е наистина много освежаващо. И затова е книга, която, ако имате време и ако желаете да се докоснете до едно уютно есенно четиво, ви препоръчвам. Следващата книга в списъка ми се казва Murder Your Employer. Това е книга, която си купих след като приключи сесията ми първия семестър миналата година. Тази книга намерих съвсем случайно, беше препоръчена всъщност от Нил Патрик Харис, който беше направил аудиозвучаването. Нил Патрик Харис е един от любимите ми актьори и не само, една от любимите ми публични фигури. Следя го с интерес, защото винаги има оригинална и различна перспектива. Участва в сериала A Series of Unfortunate Events, който завинаги ще остане един от любимите ми сериали, също и книгите са една от любимите ми поредици. И нямаше как да пренебрегна негова препоръка, така че си поръчах книгата. Книгата е с много красива корица. Погледам, за да видя дали я имам, но за съжаление е останала в България. Но това е книга, която от началото по някакъв начин ти подсказва какъв ще бъде края, но в същото време и не ти казва. Става въпрос за трима протагонисти има книгата, които попадат по една или друга причина в академия, която обучава хората как да извършат престъпление. Звучи много крайно, но всъщност самите мотиви и обясненията правят идеята много по-разбираема за читателя и той се привързва към всеки един от тримата герои по свой си начин. Книгата не беше толкова животопроменяща, колкото ми послужи за вдъхновение. И минаваме към филмите. Това са филмите, които гледах и ме оставиха без думи. И нито един от двата не е Барби. It was horrible? Why? Come on, Sasha. Give it to her. Destroy Barbie. Следващото видео, което ще направя, ще бъде специално видео, в което ще изразя личното си мнение относно двата фурора през 2023, Опенхаймер и Барби. И ще говорим повече по темата, защото мисля, че е много интересно, има много какво да се каже. Но филмите, които оставиха отпечатък, са Опенхаймер на първо място. Не мисля, че има голямо нужда от обяснение, защото който е гледал филма знае колко е въздействащ. Като човек, както вече казах, който се занимава и с кино, за мен беше много интересно да видя такова майсторство на екрана. Рядко ми се случва да се впечатля от начина, по който е заснет филм. Не говоря за сюжет, не говоря за актьорска игра, говоря чисто артистично погледнато как се движи камерата, кои моменти улавя. Този филм си играе много визуално със зрителя и това оставя много силно впечатление, въпреки че не всички си дават сметка колко голямо влияние всъщност оказва визуалната игра, която се случва във филма. Режисьорът на Опенхаймер определено знае как да използва тези похвати. И нещо друго, което много ме впечатли, което за разлика от визуалните ефекти се вижда доста по-рядко в филмовата индустрия, е играта със звука. Тук съм много благодарна на хората, които ме принудиха, буквално ме завлякоха в киното да гледам Опенхаймер, защото определено беше преживяване, което нямаше да мога да усетя по същия начин, ако бях гледала филма вкъщи. Останах много приятно изненадана. Както казах, играта с звука беше нещото, което остави у мен най-силно впечатление и
Предстои да видим какви награди ще получи, но съм сигурна, че няма да бъде в никакъв случай пренебрегнат от всички филмови критици, защото, както видяхме вече в някои от изминалите филмови награди, а и тези, които предстоят, взе много заслужено, много титли и съм сигурна, че му предстои да вземе още много. Втория филм, за който искам да си поговорим, се казва Hidden Figures. Hidden Figures е един от филмите, които представя с голямо майсторство как три черни жени успяват да си прокопаят път в научните среди в Щатите, което за годините си, за времето си е много сериозно нещо. Униженията, на които са били подлагани черните хора в Щатите предишния век, а предполагам, че и не предполагам, а и все още се вижда, че има случаи, които доказват расизъм, присъствие на расизъм. Това е една от главните причини, поради която смятам, че такива филми оказват толкова силно въздействие, защото наистина ни помагат да видим и другата перспектива за нещата. И Hidden Figures не се фокусира толкова върху проблемите, свързани с расизма, въпреки че това също е от основните теми на филма, но показва също и силата на тези три жени да си пробият път в научната среда и е фокусиран доста върху успехите, които успяват да постигнат. Поради което ви го препоръчвам, защото определено е един от най-добрите филми, които гледах през тази година. Минаваме към последната категория, а именно сериали. Първият сериал е Murdoch's Mysteries. Това е сериал от вече, мисля, че трябва да са 16 сезона, който общо взето разказва приключенията на детектив Мърдок, който във всеки епизод разследва различен случай. Този сериал за мен е един от най-успешните криминални сериали, правен въобще, защото ни показва една оригинална фигура на детектива, въвежда много добре изрисувани герои, създадени герои, които са около него, като всеки си има много ясно отличителен характер и белези, които го правят лесно разпознаваем. Сериалът е интересен за гледане не само от детективска и криминална гледна точка, и начин на разрешаване на убийствата, на извършване на убийствата, въпреки че всичко е много детайлно обяснено за тези, които се интересуват от темата. Може да намерите доста подробни описания на нещата. Но като изключим тази част, историческата перспектива в сериала също е много интересна. Третират се много проблеми, които за времето си не би трябвало въобще да бъдат споменати. Тематиките са много разнообразни, като варират от расизъм, през проблеми свързани с LGBTQ+ колектива. Има всякакви разностранни герои, които придават свят на целия сериал и е истинско удоволствие да го гледаш и да се запознаваш през очите на детектив Мърдок с тези колоритни герои. Много пъти детективът в силните си предразсъдъци, не предразсъдъци, а по-скоро в устоите му, които са базирани на вярата, се налага да избира между това, което християнството би счело за правилно и това, което детектив Мърдок счита за правилно. Сериалът е много интересен. Ако имате време, ви го препоръчвам от начало. Започнете да го гледайте епизод по епизод, защото има странични линии на сюжета, които се развиват и е важно да го гледате в хронологичен ред. Да, това е за Murdoch Mysteries и сега ще преминем към втория сериал, който гледах тази година и който смятам също, че е изключително интересен. Той е Sex Education. Да, знам, трябваше да го гледам много по-рано, но гледах го сега. Гледах го сега и много ми хареса. Sex Education е от тези модерни сериали, създадени през последните години, които дават повече глас на хората в тинейджърските си години и в ранните си adulthood години. Хареса ми, защото отново говори за сексът и за всякакви такива теми без табу, което е важно, защото, както става ясно и от сериала, много от младежите всъщност нямат образование на тема секс и всеки се опитва да си го получи сам по някакъв начин. Филмът се разглежда до какви проблеми може да доведе липсата на такова образование. От неща, които не би трябвало въобще да са фактор за притеснение, които обаче притесняват определен човек, до наистина сериозни проблеми понякога, за които младежите не знаят. А пък и не само младежите. Сериалът показва многократно, че не само младежите нямат тази култура и възпитание на тема секс.
Сериалът е изключително интересен, героите са колоритни, различни и определено смятам, че финалът, въпреки че от много хора не се хареса, беше освежаващ и беше най-правилният завършек на цялата история. За който не го е гледал, препоръчвам. От една страна е много образователен, от друга страна наистина е изключително забавен. Героите са много приятни и почти се превръщат в твои приятели в продължение на сериала. Затова за тези, които са заинтересовани, препоръчвам с две ръце. Мисля да спра до това сериала, но в процеса на видеото се сетих и за трети, така че ще ви поговоря много кратко и за него. Третия сериал е ситком всъщност. Всъщност не знам дали се води ситком или мокюментари. Също ще го проверя. Но се казва Modern Family. Сигурна съм, че повечето от вас сте го чували. За тези, които не са, Modern Family разказва историята на 3 различни семейства, които обаче са кръвно свързани. Всеки епизод е забавен, носи хумор, носи леко приятно настроение и в същото време много темите, които са третирани, са теми, на които всяко едно семейство по един или друг начин може да... Теми, към които всеки може да се свърже, всеки може да се идентифицира. Проблеми като заминаване за колежа, разделата с родителите на по-късен етап или в началото тинейджърските години, как се отглежда бебе, проблемите, които могат да възникнат в възпитанието на малките деца. Абсолютно всичко, но сериалът въобще не е толкова образователен, колкото може би го изкарвам. Сериалът е изключително забавен. Направо, както казах, освежаващо забавна комедия. Рядко харесвам комедийни сериали толкова много, но наистина се забавлявам епизод след епизод след епизод и съм някъде на средата. Все още, понеже гледам по-малко, той е голям, но определено нямам търпение да видя какво ще са подготвили продуцентите за следващите сезони, защото виждам вече много потенциал набран до този етап. И съм сигурна, че в следващите сезони ще се разгърне още повече фабулата и да, ще ни запознае с нови интересни герои, с още случки и за всеки, който си търси нещо развлекателно и леко, което да гледа, което да не е натоварващо и да не изисква по-сериозно отношение, защото всеки епизод малко или много е индивидуален и няма нужда да бъде гледан да бъде пряко свързан с този преди или след него. За всеки, който търси такъв сериал, препоръчвам ви Модерно семейство. Наистина е един от, мисля, че най-успешните комедийни сериали, които съм гледала изобщо. С това последно малко отклонение, видеото за днес приключва. Надявам се да ви било интересно. До момента съм на 36 минути. Обещавам да го изрежа. Но радвам се, че бяхте с мен отново. Надявам се поне една от препоръките, които съм ви дала за евентуални книги, филми, сериали, които аз съм се докоснала през 2023 година, да служат като вдъхновение и препоръки за вас през 2024. И ако не познавате някои от творбите, които ви препоръчах, препоръчвам ви да ги гледате. В следващото видео ще си поговорим повече за Барби и Опенхаймер, какви са разликите между двата филма, какви реакции провокираха, с кое съм съгласна и с кое не съм. Естествено ще ви изкажа личното си мнение от моя гледна точка, но нямам търпение да си поговорим повече, защото темата набра много популярност, и за мен лично, като човек, който има повече интерес към киното, е много интересна. Така че ще си поговорим повече за Барби и Опенхаймер в следващото видео. До тогава ви пожелавам успех с изпитите, на които все още има изпити и е в сесия и ще се видим много скоро отново.